Фенове от агитката на Берон нанесоха щети по най-бързата лекоатлетическа писта в България, която се намира на стадиона в Стара Загора. По време на полуфинала за Купата на България на 6 април, около 30 души хвърляха запалени факли по настилката и съсипаха около 240 квадратни метра от нея. От агитката на ЦСКА пък потрошиха минимум 150 седалки. Поразията е ясна, адски ме боли за всичко, което е направено на този стадион и каквото се случи вчера. Не е нормално да се случват такива неща. Каквато и да е ситуацията, нали, какъвто и резултат да се случва и както и да играе отбора, не е нормално да се руши. От тук нататък ще водим разговори с момчетата от агитката и искрено се надявам това да не се повтаря. Ето как мотивира реакцията на феновете, които са хвърляли факли, техният представител в новия управителен съвет на клуб Берое. При втория гол на ЦСКА от тяхната скамейка имаше неприлични жестове именно към трибуната на нашите фенове. Най-модерната лекоатлетическа писта в България струва 1 милион и 200 хиляди лева. Все още няма оценка за нанесените поражения от страна на феновете, но възстановяването на щетите ще е за сметка на бюджета на общината. Една вандалска проява, която лично аз бях доста шокирана, изненадана с нощи по време на футболната среща, наблюдавайки как хвърчаха тези бомбички към пистата. Надявам се съответните хора да са си взели поука, защото както те прокламират, че стадиона е техния храм, всъщност с нощите оскверниха своя храм. За възстановяването на изпочупените над 150 седалки от феновете на гостите, ПФК Берое Стара Загора ще предяви иск към ЦСКА.